Здравейте на всички и добре дошли в канала. Това е канал за спининг риболов и тук с моите приятели ще споделяме риболовните си изгледи, като се опитваме да ви забавляваме с тях. Ако искате да ни подкрепите, можете да се абонирате за канала с камбанка, да ударите лайк за подкрепа и да споделите видеото. Днес се получи не лош риболов на кефална река Лесновска в района около Челопечене. Първоначално риболов започна доста трудно, като имаш само плахи кълванета, но след това като започна да ръси ситен дъжд и нещата се получиха и сега ви пожелавам приятно гледане. И се откачи. Там. Най-накрая. Сега видим как ще го изкарам там. Айде. Ще трябва да се джапа. А тук каква е тиня? Надявам се да не затъна. Кефалчето си седи на клона. Моля се да не затъна. Майко. Тук вече не се потъва. Ето е рибката на клона. Малка рибка, ама рибка. Сега ако мога да се откачи, супер. Я видим сега тук дали ще излезе още някой. Си рибите. Не мога целят въблера. Опа, ето го. Не е лоша рибка. Айде, бягай. Ах, какъв хубав удар имах. Не се закачи обаче. Оп. Ето го. Доста дреме и се откачи. Нищо. Това беше хубава риба. Ах.
Ха. Жалко. Набода се, така че се съмнявам, че ще повтори. Жалко, че изпуснахме този кефал. Сигурно ще да бъде най-едрия за днеска. Ай, какъв голям кефал. Мина току-що пред мен. Със сигурност обаче вече ме е видял. И няма да удари. Или, майко мал. Удари. И не се закачи. Това беше много голяма риба. Може се набоде. Ето го. Чакай, той мирен. Сега те пускам. Ех, черипа. Айде, бягай. Хубава риба. Леко е закачен обаче. Не е чак толкова едър. Въпреки че бая дърпаше. Опа. Явно ще трябва да използвам кохера. Айде, бягай. Мах, че се заблеях и не го засекох. Ето, още един. Съвсем дребен обаче. Най-дребничкият за днеска. Но въпреки че малко пак ще използвам кохера, не искам да рискувам да ми влезе кука в пръста. Айде. Опет хванах. Дребен е. Лошото обаче е, че го хванах в края на вира. И докато го дърпам към мен, се надявам да не съм изплашил другите риби в вира. Айде да.
Айде беги. Тук сега е едно страхотно място, на което пролетта фанах най-големия ми кефал на тази река. Сега е доста по-различно. Има паднали клони във вира. И високата вода със сигурност се променила мястото, но се надявам рибите да са тук. Мисля вече да слагам край на риболова. Последните 3-4 вира нямам нито едно кълване. Като че ли просто по местата по-надолу рибите просто ги няма. Това ще е от това видео.